200 е идеално времето. И ако ли да живее? Знаеш на кой път каза този път? Не. Сърбия. Като чуваш към полето. А между другото сме в Румъния, даже вече излизаме от Румъния почти. Почти бе, още 400 км. Да, след 400 км. Тотал 800. 900. Тотал 25 часа. То път къс път, да. Какво му снима? Аз съм прижали до края. Там ще има ръба да знае. Нали? А, този го познам. Здрасти, Чичо Гоша! Той Васил е. Сашо? Йордан. Йордан, той да. Той си такъв. Преголям завой. Той какво е между другото? Река ли? Дунав ли? Дунав ще да ти кажа. Дали? Той Петър. Ара, Петър е само внимавай по пътя. Да сменим пари, аз предлагам хора. Какво са тези пари? Кой са пари? Дева е, точно там отиваме. Ако не се надявам да отидем. Пени. Пак да. Сега сме си в Румъния. Как съм гладен. Все още сме в Румъния, вече има много гладни, много жадни, много ненаспани. Снега е топъл. Снега бил топъл. Да. Сега не набяга. Сега не набяга. Или ще иде. Докъде ще стигнем, ако продължаваме. Купихме си винетка. Тази куче. Тук си имат кучета. Има си пени. Едно рядко срещано явление. Няма милеи. Няма милеи, да. Така сме ние четиримата. Добре сме. Да, четирима. Ние сме четирима, бе. Аз се чувствам като двама. Да. Спирай, Зузо. Аз предлагам. Колица, нещо Да влезем в нормално. някой ресторант, да снайдем И да избягаме. да сплатим с евро, ще отидем. Ма те като да видят, че имаш евро, те ще ударят тогас. Или да, ама тук между другото стои ефтино. Албания. Алба Люля. Алба ла люля ла була. Ама няма люля була ла. Към дева ла ла сми. Светофара не работи, пък колица има. Той такста, ще са смешни. Бели, нали? Бели такста. От снега. Те са такви си в Италия, бели. В Гърция са бели таксита. Дева е няма болюля. Дева. Абе, ето с автобус отива към Унгария, бе. Летящи работи има там. Към Унгария казах. Здрасти, приятел. Унгарски нещо. Виждане има червен. Вие Kaufland си имат хората. Имат си лей. Нали? Ти нямаш лей. Имам евро, бре. Евро стоят $2. Трябва да те макака, да се хваля. Имат си Лукойл даже. Шарено. Следно да го заснимате. Че това знаете. Мене. И мене изпирам. Клип. Мали! Не си заслужава. Иждане. Сега, чакай сега, на къде ще караме? Търсим надлак, няма надлак, няма картини. Да, пак да кажа, в Румъния сме. В Арад сме. Това било джамията. Градът на арабите! Няма араби тук, Румъния, араби. Тъс мога продам джан. Тя пък се стърпва. Просто джан ти има. Кой? Тъс смарт. Но с телефони ми. Тръпа да натискам сега. Тя бе. Мале, фаща я.
а ние за дупито. Кога трябва светнето и между другото? Не така на 3 пъти, на всеки не трябва да тръгва. То стръгна. То се светна. Номера. Айде. 1, 2, 3, Виждане. Опа, бърках копищата. Трябва да караме. Надлак! Бе, караме за надлак. Карай напред. Карай напред, докато не ти излезе надлак. Ето е някакво кръгово движение. Натам. С ЖП линии вътре не ми е ясно. И трамвайлите ли се въртят тук? Или направо? Той са трамвай. Да. Ограда ми харесва много. На мен не харесва, между другото. Да бе, наистина харесва. Те са всичките на тротуарите качени. Няма проблем. Чай да видя някаква хубава румънка, до сега не можах да видя табелите. Да. То няма табели в града. Чакайте, излизаме, ще излядат табели. Чай, искам табелата. Видя ли двете табелчета отпред? Не. Я бе, тука. Не са табели. Не са хубави, бе. Бабата снимаме тук. Не снимам бабата, табелчета. Баба я! Как няма крещя, бе? Табелчета снимам. Аз съм... Няма отсам. Виното снимай, бе. Къде има лимузина? Ето е бялата, ето е. Лимузина, няма проблем. Куга я, бе. Да вземеш да си изчистиш джама, ли? Една румънка не можа да видя хубава. Надясно ще ги чуе, че да. Край сега завиваме надясно. Надясно и край. Не сме с предимство. Това ще е хубавата румънка. Малко, моля се, малко по-леко. Като за последно ще я фана, така. Мале! Усрамява, чак. Между другото ма загледа като я снимам. И тъксто става, или то полиция или виж? Грати това, искам да остана тук. Аз спирам да снимам вече, да остане и за мене малко информация. И вече сме в Словения, навлизаме в един от най-красивите паркове. Направо не искам да се довършвам мисълта. Данско, раздел. Бе, сено да ти кажа Need for Speed Underground 2. Тук е време за ръчна, обаче не е за препоръчване. Нашата ръчна е класна. Между другото, тук долу на земята светят някакви работи. За какво? Не знам. Излязахме от моста. Караме там. Към Италия обаче нямаме пари, нямаме нищо, нямаме нафта, нямаме винетки. Нямаме и светлина. И нищо нямаме. Добре. И ще останем в Словения. Тук е още един мост, който не се вижда, защото фаровете са... Няма фарове. Няма и проблеми. Какво да пускам? Инфрачервените лъчи. Не разполагам с такива функции. То не виждам по-точно какво снимам. Между другото, ако имаш светкавица, ама няма. Така, в момента пътуваме към Марибор или как се кажеш? Мариборо, нещо подобно на Малборо, приличат с по имената. В момента сме никъде почти. Няма значение, минахме вече 20-ти мост. Тото и между другото не е мост към тунела, ама с 44 възела в секунда. И ние ли се движим или вятъра? Покрай нас. С 120 възела се движим. Няма, чакай, последно да снимем какво пише тук. И до там. 29 км Австрия. Юкака, мука я! Така, не всички са добре. Чао! Вече сме в Словения. Само те да карам.
Не знаем на къде да караме. Ами карай към града наляво там, може би. Някъде там. Виж каква хубава сграда има. Наляво да карам. Ма ставим сега. Да влезем в града пък. Где ще идем, не знам. Там Мари, много место, толкова да града голямо. Табели не виждам други. Според мен наляво. Карай направо тогава. Още град има нататък. Макар че тук е по-хубаво. Ново место. Вижда никога? Така ми изглежда. Аба крани наляво. Тъпа бабка! Няма, да се прави. Еднообсочно. Той е Юлиан. Завивай наляво и си влизай в града и там вече ще се чудим какво става. Крани иначе надолу пише, че табелка има. Център направо. Ето за нас. Идем на центъра на Любляна. Да просим пари. Държавата Словения. Колите като нашите. Иначе имат по-големи надписи по магазините. Общо взето спирам. Ще добавяш ли финал? Дето искаш? Да. Казвай. Ако случайно гледат това клипче, значи вече съм махти. Ако някой случайно какво? Гледа това клипче, значи вече сме мъртви. Тоест, беше ми приятно да живея с вас, колеги.